И на финала на емисията продължаваме да ви разказваме за една благородна кауза, събрала най-малко съмисленици. За трета поредна година кампанията Да оставим следи на сдружение Кауза събира средства за модерно оборудване на детски отделения в различни болници в страната. Различното в тази кампания е, че тя ни представя публични личности в неочаквани роли, запечатани в арт-фотографиите на Велислава Ножарова. Патрон на каузата е Христо Мутафчиев. Възпитан в рицарски ценности, Дарин Ангелов твърди, че семейството му е оставило най-трайна диря в живота. В последните 10 години част от същността му става и пиесата Хъшове. Една от причините да се включи в благотворителната кауза Да оставим следи. Тази кауза, която започнахме, е някак така усещаме като своята кауза, каузата, в която искам да се включа. А какъв по-хубав начин от това да помагаш на другите да оставиш следа след себе си. Ролята, в която се превъплащава пред обектива на Владислава Ножарова, е Робин Худ. Дори се направихме една закачка с една коронка малка, защото нали, Робин Худ, принца на разбойниците. Другото, което беше интересно, че по някакъв начин се свързаха много интересно Робин Худ и Хъшовете. Според Дарин Ангелов, името, което изграждаме с годините, не бива да служи само на нас, а да остава следи и от другите. Всички арт снимки в подкрепа на каузата ще бъдат продадени на търг на 10 ноември, а събраните пари ще помогнат на недоносени деца. Така се разделяме.